Заменяме колите с картофи от моя балкон. Нали вчера го правихме? Хей, да отидем до детската градина да си наберем череши. Нали вчера я затвориха? Няма как да влезнем. Ами тогава ти измисли нещо. Не. Нищо не се сещам. Това лято ще умрем от скука. Хайде бързо! Накъде зашла и моят похода? Защо? Защото са открити. Това са децата на новите съседи от 6-ти етаж. Мама каза, че са от някакво село. Бързо! Имам страхотна идея. Виж колко е хубаво! Еха, имаме асансьор! Деца, какво правите тук? Чакаме асансьора. Повикахте ли го? Не знаехме, че трябва. Асансьоре! А сега ще дойде ли? Хайде по стълбите, хайде. Добре. Чакайте! Хайде да им скрием кашоните в стаята на чистачката. Никога няма да ги намерят. О, вече си имаме и помощници. Браво, така се прави. Помагаме си. Благодарим. Качете ги на 6-ти етаж. Малките. Хайде да им съсипем смешните селски обувки. Знам какво си мислиш. Моето е синьо. И се мачка. Моето е червено. Моето е синьо. Колко е меко. Аз ще направя звезда. Може да се мачка. Може да се направи звезда. Може да ги смесим. Давай още малко. Чакай! Внимавай! Леко бе! Спрете! Ех, не оселих. Ау! Ръката ми! Видя ли какво направи?
Добре ли си? Сигурно е счупена. Какво става? Боли ли те, като я движиш? Много! Счупена е! Бързо намерете клони, за да направим шина. Спокойно, всичко ще е наред. Не се притеснявай, на мен така са ми правили шина, след като паднах от плевнята и се щупих кръка. Някой да извика бърза помощ! Помощ! Бързо! Помощ! Не така! Обадете се на 112! Спокойно, слушай си главата.